От Мирчо и Камелия специално за най-красивото младо семейство, за тяхните родители, за сладовете, за кумовете, за цялата фамилия. Нека бъдат живи и здрави. Шунгьон фамилията. Позови от Мирчо. За най-красивите младоженци, за кумовете, най-вече за патронката, за любима. За римската стена специално. Леле, бабо, геби, но не, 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 со тебе на вам, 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 Шунгьон фамилията, и леле парилата, а леле парилата. Е, пене на пене, да на пене, а леле зонжинка, а леле зонжинка, и леле зонжинка, Ya
Jesu Kirila nome, Jesu Kirila nome, na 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 Familia Mircio, Liliza Celeda, Liliza Celeda. Ama, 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 ama. Od Mircio Mosta, za njegovata šerka specialna, za najkrasivото mlado semejstvo, za патронката, за любена, за кумовете, за всички гости. Sana Maria Spencer,